Dolly Rodin'e selamlar, saygılar. Уважаеми господин председател, уважаеми протокол, уважаеми кандидати за народни представители, аз благодаря на колегите, че говорят в протоколен стил, така трябва да бъде, те са кандидати за народни представители. Аз съм от Елиор Мамя, ще говоря в стил, така че да му разбере и Байра си и всички останали, а този стил при нас е известен, се лева на конкретно, а не им се си подробно. Сега, ние с централния предизборен лъч идваме от Северо-Западна България. Стартирахме от Видин, минахме през половината България и както казва моя дългогодишен приятел и колега Рамадан, дойдохме тук да дадем самочувствие, да дадем кораж на тази прекрасна листа. И като наблюдавам в Пловдив област останалите листи, те не могат да съберат толкова хора да направят цялата листа, както са направили колегите от Движението за права и свободи. Това, което виждаме в цяла България, е, че залите, в които ние провеждаме предизборната агитация, предизборната кампания, са пълни. Нашите зали са емоционално заредени. Знаете ли защо? Защото от една страна мирише на власт, от друга страна всички са убедени, че няма как без Движението за права и свободи да има управление на тази държава. Това, което обаче всички казват, всички проблеми, които ги имат, са свързани с обедняването, казаха преди малко колеги. С цените в магазина, с жестоката инфлация, с несигурността за работните места. Това е дневният ред на хората. Това е дневният ред на хората, предполагам и съм убеден, в Пловдив област. Дневният ред на хората е ниските доходи, с които не могат да преодолеят инфлацията. Сутания в джоба, които ги имахме миналата година, сега не се спадават. Покупателната способност драстично спадна. И веднага трябва да се зададем въпроса на какво се дължи това. Знаете ли на какво се дължи? Освен политическите и експертни аргументи, които казаха колегите, дължи се и на некадърно управление. Ето това е нещото, което трябва да започнем, да запомним, защото тези хора отново искат властта. И не искат каквато да е власт. Искат да управляват еднолично. Да, но те не знаят, че народа е мъдър. Народа на няколко пъти им казва, няма партия, която да управлява самостоятелно. Не искаме самостоятелно управление. А какво искаме? Искаме да управлява коалиция. Да управляват на базата на политики, а не еднолично. Дойдоха новите от Канада или от не знам къде си, харвардските звезди. И какво направиха? Казаха, на нас ни трябва предния мандат. Нали, не този последния, предния мандат. Казаха, на нас ни трябва само 4 народни представители, за да имаме самостоятелно мнозинство. 121. И вместо 121 получиха колко? 56-7. Сега отново, въпреки че отрекоха едноличния режим на Бойко Борисов, отново искат да управлява самостоятелно. И дори намекват, ако нямаме 121, отиваме заедно с местните избори, октомври месец, на нови избори. Е добре да е 100 милиона да харчим за глупости. Нали едно и също нещо се произвежда. Парламентът изглежда като структура по един и същи начин. Защо трябва да харчим 100 милиона, вместо да ги дадем, примерно, на Пловдив област? Смисълът е, че искат да управляват еднолично. Ама няма такова управление в цяла Европа. Тук колегите от Европарламента ще ви кажат. Дори в Нидерландия управляват 8 партии. 8 партии управляват. Знаете ли защо? За да се контролират взаимно, някой да ни краде. Нали? Да говорим на чист български език. Сега. Ние от Движението за права и свободи, колегите тук говорят за единство, за разбирателство. Философията за правене на политика на ДПС е заедността. Нали знаете? Ние искаме заедно, искаме
с възможности на всички да направим така, че Движението за права и свободи да участва в управлението. И защо искаме това? Знаете ли защо? Защото аз и в града в Пловдив преди няколко часа казах, защото всички ние тук в тази зала сме от една и съща кръвна група. Аз съм доктор, разбирам от кръводаряване и кръвопреливане. И мога да ви кажа, че ние тук сме от кръвна група ДПС. Ама има и още нещо. Тези, които се занимават с медицина, знаят, че има и резус фактор. И затова ние казваме, ние сме от кръвна група ДПС, положителен фактор. Нали? Разумен фактор. Казвам това, защото изключително важно е и тук в Пловдив област, за да може това, което каза Тамир преди малко, да участваме в управлението, трябва и Пловдив града, и Пловдив областта да имат поне трима народни представители общо. Без това нещо, талан няма, господин председател. Погледнете ме много така внимателно, но от 4 надолу това ще означава, че не сте покрили изискванията за това ДПС задължително да участва в управлението. Сега още, тук виждам набори, байра се здраве. И искам да кажа нещо на тема пенсии. Рамадан нищо не каза за енергетика, ще кажа нещо за пенсии. Вижте сега. Само преди две седмици бившият министър-председател Кирил Петков каза, увеличихме пенсиите с 55%. Защо мълчите бе? Верно ли това нещо? Не. Верно ли? Няма нито един от виден до тук, който да е казал, моята пенсия е увеличена с 55%. Този човек лъжа. Защо лъжи? Защото иска с държавни пари да купи народната любов, за да използва за еднолично управление. Това е цената на неговата лъжа. Но той по дефиниция свикна да лъжи, нали, излъжи за двойното гражданство, така нататък. По принцип тези хора не се занимават с дневния ред на избирателите, на народа, на хората от долу воден даже. Не ги интересува този дневния ред. Техният дневния ред е друг. Паметника на Съветската армия, как да преместим и къде да преместим паметника на Алеша в Пловдив. Техният дневен ред дори е парапета там, нали, ъгълът за снимане на парапета. Не е път. Нашата основна задача е дневния ред на хората да бъде дневен ред на Народното събрание. И по този път, ще ви кажа един пример, действителен. Имам една пенка пред моята къща, там седат пенсионери след обеда на раздумка Малямо Талари. Нали знаете какво означава това? Сядат и казват, докторе, гледаме по телевизията, говорят за Магницки, говорят за Шенген, говорят за съдебна реформа. Обясни ми какво става въпрос, казват. И аз сверливо, леко искам да се опитам да го обясня и ми обяснявам какво означава това. И те ми казват, този човек може ли да свали цените в магазина? Аз казвам, замислих се. Казвам, не, не може. Тогава вика, той няма интереса. Това не е дневния ред на хората. Вижте, обикновените хора знаят, че дневния ред е какво да сложат на масата, защото тези шарлатани, както ги нарекоха там разни институции, какво направиха? Направиха така, че има хора, които си лягат гладни. Ето това е големия проблем. Големия проблем е как да се преборим с тази мизерия, с тази безизходица, защото има хора, които имат проблеми с изхранването. Не може 21 век в България 75%, това го казва статистиката. Ние говорим само с проверени факти. 75% от български граждани имат затруднение при задоволяване на основни жизнени потребности. Храна, лекарства, облекло, топлина. Да не говоря сега за дървения проблем, защото лятото наближава. И затова, молбата ми е следната. Направете всичко възможно. От Пловдив област да има трима или четирима народни представители, най-малко, без да поставяме тавани.
Можете да го направите, аз знам, че има капацитет тук, има потенциал. Важното е да се обедините, защото сега е момента. Сега е момента на ДПС. Всички разбраха, че без ДПС няма да има управление и затова всички се опитват на гърба на ДПС да правят политики. С лъжа, с инсинуации, с популизъм. Разбирате ли за какво говоря? Завършвам с това, че сигурно ще кажете, вие оплювате политическия противник. Ние не ги оплюваме, опровергаме лъжите само. Да, като си толкова отворя, кажете пък ви какво направим. Нали така? Само за няколко месеца, ето сега Рамадан, ирония на съдбата, няколко мандата вкарваме в Народно събрание един и същи закон, който е свързан с правото на репресираните, тези, които са лежали по политически причини в затвори, които са борили за демокрация, за имена, за достоинство, тези, които са борили за свобода. Времето, през което те са били в затвори, трудово-възпитателно общежитие, които са били интернирани, да кажем, в Видин, Враца, Монтана. Това време до сега се признаваше само за трудов стаж, но при пенсиониране не се признаваше. Благодарение на законопроекта, внесен от председателя на ДПС Мустафа Карадайъ, тези хора вече ще могат при пенсиониране да се възползват от това време, от този стаж. Тук не става въпрос дори и за това какви пари ще получат като пенсия. Колко са тези хора сега? Става въпрос за морална реабилитация. И още нещо. Когато аз и Байра Асим се пенсионираме по обичайния ред, с 40 години стаж и възраст на 65 години, която ще расте до 67, тогава на мен ми се счита времето, когато съм бил в трудови войски за стаж. Когато обаче нямам необходимия стаж, 100 000 човека в България не могат да се пенсионират, защото не им достигат от една до две години стаж. При 67 години възраст и при 15 години стаж може да се пенсионираш с така наречената пенсия с намален стаж. Отдава тук до сега този стаж в трудови войски в казармата изобщо не се признаваше. С аргумента, че нямаш трудови правоотношения. Абе, трудово правоотношение, как да имаш, имаш от една страна конституционно задължение да се в казармата, от друга страна получавахме даже и заплата, господин председател. Един лев не беше там, един лев по наше време беше. А заплатата е основен елемент от трудовото правоотношение на доктор Адемов, не мога да ги обясня на тези работи, знаеш ли на и затова сега този стаж се признава за осигурителен стаж. Което означава, че около 100 000 човека в България и в Република Турция, които имат малко стаж, но не им достига, ще могат да се пенсионират. Благодаря ви за това. Благодаря ви. Моята препоръка към вас е тази енергия, която я имате, да я превърнете в гласове. Защото, както казваше нашия почетен председател, господин Доган, и както казва нашия председател, господин Мустафа Карадайъ, сандъка сваля от вас, сандъка качва на вас. Важното е какво има в сандъка. Нека да оставим на 1 април да гласуват тези, които лъжат, а на 2 април да гласуваме с номер 13. Благодаря ви, доктор Адемов.